Добър ден! Бих искал да ви представя бял роял Фойрих на фирма Фойрих, Dynamic 1 162. Този роял има много чувствителна клавиатура, дълбока, също високия регистър има кристален звук, дълбочини в басовия строй. Струните му са от неръждаема стомана. Има също LED осветление, което осветява целият диапазон на нотите. Поставка за ноти, която е с прорези, при която се чува звуковата вълна, както за записи, така и за слушане. Има 3 педала, при което средният педал с устиното, той се използва за акорд и може да се импровизира, както в дясна ръка, и средният регистър звучи в дясно и в ляво, може да се импровизира, той е много добра иновация. Също може да се закупат колела с спирачен механизъм и самото преместване на рояла става много лесно. Самия роял се използва за малки зали, за средни зали, за концерти, както и за домашно музициране, за корепетиция. Изключително добро постижение на фирма Фойрих. Сега ще ви свира една пиеса, при която вие ще чуете звуковия му диапазон и качество. Пиана и рояли на фирма Фойрих може да намерите на сайта musicstore.bg. Благодаря за вниманието.